Вставай. Вставай, баба. Дай бе, тато, вставай. Я да те видя, мамо. Мами, обърни ми се. Не. Как не? Ти хубава ли си? Да. Хайде, дизина. Хубава ли си? Да не студено. Хубава ли си? Аз съм измала, няма тя на слънцето седи. Кофичката ще я взимаме. Да. Къде ти е кофичката? Дай ми една усмивка тук. Върти се сега. Да се прибираме. Браво! Пред хората в този... Так, так, так. Ням-ням-ням. Бат. Памперс. Сип. Няма съм проблем. Ку-ку. Кака. Я пак. Кой викаш? Календар. 19 часа. Какво викаш ти? Ще са толкова ниски. Страшни цени. Дай ми онзи най-големи неща. Най-хубавите хипермаркети. Проверки на фирми, включително и на големи корпорации. Бързото вълнение взе поредните си жертви и още изкара на плажовете огромни количества буклук. Не иска ли да пее? Ето. Не се трути върху клиенти и заведения. Откуда няма жертви. Европа се готви за нова вълна от така наречения звук. И номерът 09-515-99 или 1599 със сигурност е много вероятно на границата да бъде точно важно. И как ще панеш като те фрал? Как ще пана? Как ще пана? Която означава ти. Ти се ви казах не е Какво ще правиш сега? И аз се начервия да те видя. По усничките. Айде. По устата, мамо. Мама. Защото нямаме култура. И защо нямаме? И гръцата се полиция след, които са седнали в улицата и въобще ако идват. Осмна вечерта. Безопасният начин да усетиш опасността. Я пищи малко. Я пак. Как викат на рекламата, а? Паяче, мама, беше. Паяче ли? Да. А тати как вика, като се каже?